Райфан България ремонтира изцяло детската онкохематология в Пловдив, където годишно се лекуват над 1400 деца от Южна България. Козметичната компания дари 33 000 лева. С парите са реновирани стаите, в които се настаняват най-тежко болните деца. След интензивна химиотерапия всички показатели на децата са сринати и те трябва да бъдат в едни по-особени условия на отглеждане. Именно благодарение на Рефан това стана възможно. Стаите са оборудвани с нови легла и шкафчета, с модерни телевизори и кислородна инсталация. Стените и подовете са със специална антибактерицидна облицовка. Двете манипулационни са изцяло реновирани. Всички врати в отделението са подменени. Рефан България закупи и необходимия за клиниката монитор за проследяване на жизнените функции. Аз искам да ви пожелая всички деца, които днес са тук по най-бързия начин, да си отидат вкъщи и занапред да нямате никаква работа. За да има повече усмивки, служителите на Рефан украсиха отделението с различни картинки.